Здравейте, приятели! Вие сте с каналът на Автосвят. Днес ще ви представим BMW X5M Sport. Автомобилът е с 3-литров дизелов двигател с мощност от 340 конски сили, както и с спортна автоматична скоростна кутия Steptronic. Произведен е 2022 година на 45 000 км с фабрична гаранция до 15 юни 2025 година. Оборудвани с изцяло кожен салон BMW Individual, 22-цолови M джанти тип Double Spoke, спортен M пакет, спортни M спирачки плюс адаптивно M окачване. Разполага също с система за рекупериране на енергията, допълнително стационарно подгряване на купето и още куп други екстри. Пълното оборудване на автомобила, както и други страхотни предложения, може да разгледате на автосвят.bg. Ще оставим линк в коментарите за конкретната обява. Абонирайте се за нашия канал и ни последвайте, за да не изпускате останалите наши предложения. Благодарим ви, чао и до скоро!